Здравейте, първо да ви се представя. Казвам се Красен Христов. Занимавам се с пчеларство от 13 години. Системата, която ние практикуваме, това е система Farrar. Многокорпусна система. Съответно, състои от няколко наброй корпуса, хенеманова решетка, пчелогонка, табла. Тази табла мога да кажа, че е мой патент. Аз съм си я измислил, като използвах поликарбонат. Както знаеме, най-добрият изолатор, особено за зимата става въпрос, е въздуха. В случая имаме една табла с поликарбонат и след това още една табла с капаците на отделенията, като имаме отделение за твърда храна, имаме отделение за течна храна. Така ги завършва. А те почти еднакви? Ами, да, почти еднакви са. Събират около 3 литра течна сироп и вече в зависимост от твърдата храна, около 2-3 кг всъщност твърда храна. Зимата зимуват по този вариант с два корпуса, като горният корпус е пълен с мед, съответно трите рамки по средата са с венец, за да може кълбото да се формира в втория корпус. Пролетта, когато се затопли времето, в зависимост от това къде се намира кълбото, дали е в лявата или в дясната част на корпуса, правиме първата ротация. След като изпълнят с пило горния корпус, правиме втората ротация, като горният корпус става първи, а долният корпус основно с паршеца се качва върху пилото. Когато се изпълни и втория корпус, съответно идва времето да поставяме магазините, слагаме хенемановата решетка, защото това е характерно за този тип кошери, за тази система, че пчелите много бързо напускат малките корпуси и се качват в по-горното отделение. Съответно, ако не сложим хенеманова решетка, ако сложим магазина за стоковия ни мед без хенеманова решетка, основно за липата и акацията, майката ще се качи в третия корпус и ще почне да осеменява. И съответно, знаете, трудно е варенето на меда. След това слагаме хенемановата решетка, слагаме магазинът и съответно втори, трети, в зависимост от това каква е пашата и какъв нектар имаме. Съответно, имаме възможност да направим от едномайчено двумайчено семейство, като това става с помощта на ето е тази табла, всички я знаете, с нервова табла, като отделяме долното семейство от горното семейство. Обикновено това го правим, когато по време на рапицата развитието на семейството е много бурно и започва роево състояние. Какво правим? Изтърсваме част от горния корпус, почти всички рамки, слагаме на хенеманова решетка, оставяме тук да постои 3-4 часа, младата пчела се качва в горния корпус. Съответно, по този начин почти сме сигурни, че майката не се е качила горе, защото сме изтърсили. Не търсим по този начин майката на всеки един корпус. Съответно, слагаме снерговата табла и слагаме новото семейство с завъртян вход на другата посока. И вече имаме формирано ново семейство.
И в зависимост от това, кое от двете семейства, съответно долното, защото е с майка, има нужда за разширяване, слагаме му втория корпус с изградени с основи за изграждане и по този начин имаме двумайчено семейство. Ако искаме някъде да предадеме отводката на някое семейство, което е без майка, просто вземаме този корпус, вече след като се е излюпила майката и е започнало да работи, и го предаваме на другото семейство, което става много лесно. Ако предположим, че това семейство е без майка, слагаме просто един вестник и върху него слагаме новото семейство с младата майка. И по този начин можем да предадем на или някоя майка, ако искаме да сменим, махаме майката, слагаме новото семейство с новата млада майка. По време на слънчогледалата паша, съответно хенемановата решетка я махаме, защото там по принцип притока на нектар е много силен и няма нужда от хенеманова решетка. Другото, което не практикуваме, е обикновено в магазинните рамки слагаме 9 рамки, а не 10. Те са 10 рамкови корпусите, за да може по-лесно да става варенето на меда, по-лесно разпечатването и съответно долу с 10, по 10 рамки, горе с 9.